Точно така, безупречна почти е формата на Монтана тук, когато играе на стадион госта. Поредна победа, дошла срещу корав съперник. Как достигна до успеха, обаче разбирам от господин Танчо Калпаков. Много труден двубой, несъмнено за вашия отбор, но какво направихте повече от противника? Не сме очаквали нищо по-различно. Така, на първо место не мога така да не поздравя играчите за себераздаването, за отделеността, за характера, за пореден път показва, че са истински мъже. Може би така този двубой наистина се реши чисто психологически, реши се с много битка, с много характер и просто така с изминалия мач, който мисля, че стояхме доста по-добре като тичане, като всеки един компонент, така мисля, че не давахме почти никакви шансове на Пирин. Така последните минути ни тежеше този гол гол в продълженията и това ни беше основното, след като вкарахме гола да си затвориме матча. Мисля, че нали, беше матч на натлъгване, нямаше спо да се изненадаме двата отбора. Беше така, футбол стъпваше на моменти на битка, но реално за нас беше важно да си вземе този матч. Наистина много почнаха да тежат мачовете от първенството, купа и така се чувства се леко отпадналост в играчите и така най-вече нещо, което успяхме да се преборим с характера и така да мисля, че с характера го взехме този мач. Ще издам нещо на нашите зрители. Когато вашия отбор излизаше на почивката, когато излизаше на терена за второто полувреме, поздравихте всеки един по-отделно от тях. Какво си казахте в съблеканата и какво точно променихте за втората част? Ами не са някакви тайни, аз следвам някакви си линии, които отношението на играчите ми е във всеки един клуб едно и същи, изискванията са ми едни и същи. Така радвам се, че тук бързо успяха да са ми гласат играчите, може би към мен и аз към тях и са получи една симбиоза. Не знам дали играем най-красивия футбол, но така нарадват ме с характера, с отдаността и с това желание да израсва всеки матч. В първенството вече сте на втора позиция, все по-стабилни игри показва вашия тим. Може би въпрос, който се изтърква във времето, но колко готов е Монтана да се бори за челните места? Колко е готов, дека си го показваме на терена, може да си говорим. Аз съм от хората, които говорят добре, но така мисля, че играчите нека така да са те да говорят красноречиви на терена, пък смисъл докъдето стигнем. Добре, благодаря ви. Успех. Добре, аз.